Някой искаше речи няма да има. Добре бе, що ми искате ще има. Опа. Чакай малко, че маслима с някакво двуоко. Да. Ама ти Жоро, ти му криш лицето, аз не мога да снимам. Ще свърва надолу. Жоро, де му е антената на това, бе? Един градус на мене поне. 5 ти отпускам. И кой Жоро да пише, прави 351 градуса по нормално вече. Колеги, много се радвам, че на втората годишна сбирка, миналата година, за първи път направихме една импровизирана в Велико Търново. А всъщност тази година сме страшно много хора. Надявам се, че... Абсолютно, поне за 200 човека от тук на фестиваля. Ще дават веднага, До година, живот и здраве, се надявам, че ще съберем по същия начин. Преди това се надявам, че ще успеем да направим и ред мероприятия от типа на пленери и workshop. Знаете за какво и да реч, надявам се. А между другото, тази вечер, освен импровизираната ни годишна сбирка, и между другото, преди да кажа другите други неща, да ви множество Христово, що най-хубаво през новата година. Имаме още два повода. Имаме си един, там ще какво да остана, който вече е дето получил. Благодаря. За БГ до форума, тук е админа да кандидатства. Имаме си и рожденничка. Там микрофона ли? Пей! Пей! След малко А пък аз ще донеса от печката отвънка, ще запееш много бързо. Тя няма да каже колко мегапиксела е. ако беше апарат, ще се похвали. За всичките хубави поводи. Достатъчно мегапиксел. Искам да ви кажа на здраве, да сте живи и здрави през следващата година и да продължаваме да се виждаме по такива събития. На здраве! Има лека забележка от бургаската група и по-често. И добре. Ма мислете му, ако не присъствате и вие по-често. Ти като гледаш колко е бургаската група. Да, бургаската група е една от най-сериозните групи. Но не точно половината, но сериозна група. Най-стабилно. Аз почна да вода отчет до година. Косьо, до година на новогодишната сбирка живот трябва да не ти представя в проценти присъствие от бургаската група. Добре. С графики и таблици. Андрей ще ги води. Андрей ще ги води. Да го биете него, не мене. Че този адвокат свикнава на бъде.